Йо, hello. Привет! Divinity, не сме го цъкали известно време. Сега ще го подцъкаме малко. Да видим какво ще направим. Предния път тук имаше някаква велика битка, където един тук ме унищожил от един удар. Оле, Който да. беше 4 метра под мене, тук беше застанал някъде. Да. Те има прасна, че направо очите ми изфъркнаха. Чупи ти зъбите направо. Право, ме унищожи. Сега въпросът е, какво следва? Я да видим сега. Магистър Карвар. Тавер Кирчан. Ancient Лотар. Lost Eggs ти може да направим. Може, но не знам как, на къде да се насочим. Това е буквално той деца вижда на минимапа. Теля, че ако искаш да ходим там. Сега да го видим какво е. Reaper's Coast. Все. Small vicious egg. What? Вискус, не, вискус. Viscous. Окей. Void Hatchling. Void hatchling. Те си яйца са някакви ти мощните, what the fuck. Окей. Една супернова. Да, наистина, ти може да взривиш направо. Че те са на по един удар, бе. What? Яйцата не са. Яйцата не са на по един удар. Ти битката? Битката си. Селя казва хило на ToonStar. Hello. Cursed Water. Суперновата изисква 3. Аз за да стигна там трябва да изхъбя 4 АП. С лазерчето. Бзт. Аз ти си мисля да направя, да бе. 2 от тях ще ги фана. Давай. Да видим какво ще стане. И тебе фанах. Ти едното Да го си скъса, гледай. Това направо умря. Ти мога да взривиш у не. Нямам толкова АП. Първото няма да го фани до там сигурно. Не, първата ще го пусна за ето и. Че то умря? Окей. Те са като за тебе. Magic Resist. Или слави са към Magic Resist. Няма как, трябва да дойда тук, за да се бия. Fire Cloud. Окей. What the fuck? Ето на изяли така са. Това от яйцето ли? Това излезе от яйцето. Да. Айде, асет. Това маха физикал армор. Къде избяга гада? Айде. Представя. Мис. Лелей. Мис. Те стара ги избием бързичко. 450 Air. Много трясна с Air Arrow. Голямото нещо, как излезе от и малкото яйце, ми кажи. Нямам представа. Това абсолютно нищо няма да прави.
Престе си нещо. Това не го е направило. Убий по яйцата, плиз. Кое ще е следващото? А, той няма шанс да го щупим. След туна кое е? Той. Добре. Чай са. Как да го убия? Ти колко ще наби? Ще наби с бонус. Трябва да наби бая. Не мога да го убия. Он не умра от бърнинга, май. Не, той не умря от бърнинга, той спон на този гад. Не, аз и той, ама той е хачлик така. Той ще умре, може би, от бърнинг. Чай, колко ще му набия? Не, Едва. няма да умре, ще е на нищо, на 4 ще е. What the fuck? Окей. То оставаше и да може да... Ай сега, какво мога да бия, бе. Но чувствам, че няма да успя. Critical и basic attack weapon skills, but it's limited. Нямам weapon skill. Няма да го убия. Тъпа работа. Нямам толкова с демидж. Освен да го удара с 2 атаки. Направя тъй. Може и да мога и те да го убия евентуално. Да, ти трябва да го уби. Найс. Еми аз ще убия от другото яйце. Да, трябва да го удариш един път поне, защото иначе ще оцелее. Пам-парам-парам-парам. Ей, сега остана той. Пам-пам-пам-пам-пам. Стига, далеч съм, не мога да пусна хил страйка. Самънвай неща. Ще съм във неща, ама съм далеч, искам да се преместя по-близото има, то ще се премести и то. Ай, болно видела, ако мога пусна. Ей, тук е пред него, какво ще направи. Таргет тук вар. Ти мога да удара, maybe. Nice. Смъкна му армора, найс. Уха. Тут бълно долу тунка. What? То се замина. Poison. И го кърсна. Добре, че бълно идва образчика демидж между другото. Ти много далеч отиде, бе, не как ще го стигнем. И... честно ти каза... No. Аз мога да се телепортирам, аж съм low ground. Но то имам ли избор? Знаеш ко? Мога да направя слапа. Недър слапа с... Знаеш, той ще е доста добре. Ако го виждаш там, не знам дали ще го виждаш. Не знам обаче дали ще го виждам. Просто можем да се надяваме, че ще го виждам. Аз Макар така че той почти недър го виждам, слапа би трябва да го виждаш. недър слапа е едно АП. Демек ще мога да се преместя уж. Окей. Цъкнах ентърн без деска. Еми. Найс. Пак живи здрави. Това да не съм цъкал. Баха, нищо няма да направя с... Премести са по-близо до Ифана поне.
Ако успея с недър слапа, да мога да думкаш. Му направя. Ти то, май. Евентуално не мога. Мога хилна, мога да дам... Станал съм на тъпо място. Не мога да дам ти. Тъпа работа. Мога да стрелям с чета по него, не. Евентуално. Да, мога да направя недър слап. Готов ли си? Да. Сега трябва да цъкна първо на таргет телепорт. Даже го слапни с лъзото, ако можеш. Не със себе си. Ако имаш тази С възможност. лозето. Да. Лозе. Мога с лозето, да. Да, най-добре. Там да е между двамата, няма па. То е Найс. чарното. Аха. Бах ти. Добре. Ти беше ностен. Сега трябва да го думкам. Да, Какво да го прасна с нощ? Взривяй го. What? Target out of sight, що? Удари го с тако с дет пада отгоре му там с електричество. Как е? Тъй. Ти като лети бърнинга ще го удари ли? Той вече е бърнинг. Не, тук приключвам. Тъй. Той е подпалено. Знаеш как ще му пусна и хил страйка. Да го изстудя малко сега. Хилна с 90. Окей. Много тъпът. Yes. That's how it's done. Не бе, уидола бе, човек. Пак. Забравих пак. Нищо. Сега ще го взям стои. Аз не мога да ударя? What? Ще не мога да ударя. Нямаш АП сигурно. Не мога да стигна, може би. What the fuck? Аз съм завъртя 2-3 пъти. Да. Окей, реално, че маха бомбидалата и всеки път го забравям. И... ще го саманна пак, бе. ToonStar Stern. Чай сега, виждам ли го той? Изглежда, че не го виждам. Което е страхотно. Мръдна само малко, бе. Нищо съм мързнал. Какво ще правиш? Сега ще... Ще правя някакви шашми. Направя те... Infinite Vision. Това е... Да кажем, те ще направим. И... те. Найс. Не мога да... мога. Immune to poison. Той е 100% immune to poison, бе. Добре. Аз го убих, окей. Бай.
Найс. Артропод лек. Артропод лек. Бум. Какво има в тез? Нищо. И какво сега Взехме направихме ли? XP. Да. Ми... Lost X обаче, какво става с там него? има нещо. Пипър. Effects unknown. Кой е това? Те колко бяха? Медно. Пипър. Само едно? Да. Не, колко трябва да намерим? Не знам. Да видим. Може да е само той. Да върнем да се върнем да видим. Окей. Ай така. То не помня с коя трябваше да говориш. С тъс... Big March, мисля, че. Ага. Не. Take your Ама leave, трябва не. с та. Да, с Сибила. Да, че да ти дам яйцето. Бил. Ай. Help. Tell her you found her eggs, but they were transformed into void vulcan. Transform! Not a chicky baby anymore! All gone for good! Hand her the egg you rescued. She leaps up and grabs the egg with her foot, kicking it under her warm underbelly and settling down upon it contentedly. Ah, Shh! Little Beeper baby, Mama's here, warm and here with you again. She cocks a black eye up at you and winks. Thank you. I have something for you. Something I buried behind the coop. It's yours. Unless some other scratchly poker found it first, of course. Къде? зад това. Зад куп. Тук има нещо. Did you expect a needle? Не? Пак? I've spotted something. И там бе. Така. Сега ако излезе чест. Да, бе, да. Руби. Найс. Око! Мога да го ползваме за око, за оня ключ. Те ли е? Че нали, Руби, ти трябваше за второто око за на череп. Аз имам много рубита и не стана с тях. Ма може то да е не той стана. руби. То не става, че ти имаш Руби. Доста рубита. Това не станаха. Добре. Ти го приключихме. Чай, кое стоите коста? Hunger from Beyond. Collect the full set of Devour. Той трябва да го видим пак в интернет, колко точно трябваше. Keep calm and carry on. Summon Dunas Undertaker. Оле, това е одни, дето ни пречука, не? Не, това беше Джина, дето ни пречука тогава. Джина. Си да впар. Добре на шамар тогава. Да. Спасихме майстър Сива. Трябва да отидем в нейния дом там да говорим с нея. Трябва да намерим на Сахела хората. Shadow over Driftwood. Pay Лохара визит. Да, ходим там, къде трябва да ходим да посещаваме някого. Трябва да отидем при Лохар. Лохар и майстъра. Чай, само да им investigate Лохар. Лохар had the taste of freedom, missing eye. Find the missing eye. Counting your chickens. Return to the hens to check on the egg. От време на време трябва да се връщаме тук да видим какво става. Явно да. Red ink in the ledger.
Garvans abandoned his goods on the road west. Да, той дето трябва да отидем да му вземем нещата и да му ги върнем там. Driftwood Arena. Ти още сме го правили. Higba had items belonging to missing magisters. Това е на това дето готвачата. Добре. Find Baron's mother. На някакъв майка му. Действач. На момчето там майка му, де трябва да минем през реката. Да. Ти също е опция. Това са май нещата, дето имаме да правим. Ти викаш да ходим на... Че към майстора да видим какво ще стане. Тук що ми? Чай сега. Това нали го взехме тук, що ми показва, че има нещо. На теб казва ли ти го това чест? Не. На мапа го има, аз го виждам. Виждам и аз честа, да. Не знам, що те. Там ще си види всяко да го направи. Добре, дай да бъдем на майстъра. Нали там викаш да ходим? Майстъра е... Ей, тук е първата къща вдясно. Нито един от нас няма сорс. Ще вземем. The Meister sits slumped in a chair, looking around the room as she works her shoulder with one hand. It looks like it was dislocated by the gallows. Damnable red cloak baboons ransacking my wardrobes, as if I would keep ancient valuable secrets in a pile with my unmentionables. She takes a deep breath, and with a twist, a click, and a screech of pain, she shoves her shoulder back into its socket. I swear by the seven, if we did not have more important matters to attend to. Reaching across the table, she pulls a bowl of hot water towards her and fishes some bandages, a needle, and thread out of a box. She slowly starts to tend to her wounds. At least the barbarians, no offense to you, my well-oded friend, were unable to club their way into my vault. Okay. Everything you need should be safe. Watches she slowly wraps a cut on her arm. Ask why they strung her up. Apparently I had a claw in murdering their darling divine-in-waiting Alexander. The Meister wrenches the bandage, pulling the fabric tight against her wound. She winces before tying it off in a neat knot, but you can see the red stain already spreading across the fabric. Never mind that. That I was here the entire time. Apparently my cunning transcends time, space, and common sense. Wonder if she isn't forgetting something worth the try with tank Hugh. Maybe? The Meister turns to you, her eyes wide with worry. Oh, pardon. I'm so sorry. How could I have forgotten? Thank you so much. Thank you for rescuing me after they had already strung me up. After they had tortured me for days. After they... She stops mid-shout, descending into a fit of coughing, wheezing, and groaning. She glowers at you as she slowly regains her composure. We are quite finished with politeness. There is so much to do. Excellent, are you ready? Enthusiasm? On a weekday? My word. We shall begin once we have the tools we need from my vault. You may have been chosen God-woken, but becoming divine requires more than a supernatural pat on the head. Чакам да видя какво продава. Да продължа. What the fuck? Окей. Бах, готината роба имате. За само 3700 струва. Доста добре. Ефтиника. Май. Има став, който
Ко? Парцалчо теленце викам. Да. Има став, който би 28-34 Poison. Това е ненормално много what the fuck. 28-34 Poison damage. Това не е ли доста по-малко? Чай ти кажа. Моя 24-30. Окей, не е чак толкова по-малко. Окей. Взех, че някакво 10 отгоре. Ма пак е доста отгоре. Anyway, продължавам. Come, Godwoken. It is time to see just how awake you are. Fortunately, the Magisters pay as much attention to art as they do to fashion. Kindly remove that painting from the wall. No, ще го патриоти. Чай са пейнтинг. Пейнтинга ще чакат, тук има да се лутва. Now is not the time for a bath. I pray my instructions will not be too technical for you. Push the button. Push the button. Добре, чакай, че гледам, моля. Ай, там ти ще го отвориш ли? Чакай да видя. Това го няма нищо. Кой друго? Това е. Тук е майно. Тук Те с също бутилки. Реши. Да. Ето и то. Ето с Чакай. кофа. Там. Ще лук вътре. Тъй. Цъкам бутоня. Your talent for following simple instructions fills me with wonder and pride. Now, kindly go to A the stone bathroom. door lies flush with the floorboards. I shall Etched whorls in the granite frame a delicate rotary dial. Gleaming under the dim light, the metallic dial almost seems to wink at you. Enter the safe combination as the Meister calls it out. Taking your time, you carefully enter the combination. The metallic sounds of the tumblers falling within the mechanism let you know you entered the code correctly. Nice. follow me. Let's go. Пръстен. Let's fucking go. Constitution Huntsman Necromancer. Значи да видя Necromancer, ти мога да използваме това. Не. Хо-хо-хо. Какво има тук? Не знам дали видя. Чай само секунда. Geomancer Summoning, не. Huntsman. Hydrosophister. Ето го нас била Necromancer Ring. Какво да гледам? Да, тук трябва да има source, ако зато ти говориш. Yes. Това е мястото, където ще има още една бутилка source, да ти прикарах за него. Кога беше това? Дали има fast travel наблизо? Да, в града има. City Square ли там, какво се води? Ancient rooms, weird contraptions. This place is an alchemist's dream. This place is an alchemist's Source Orb. What the fuck? Окей, това дава скил. Ако го сложиш на... Пак ти странното. Incinerator Control Valve. Окей. Значи да взема малко сурсче. Имаш на туна, бе. Зато не мога да взема. Тук какво друго има? Я да имам Earth Essence. Йойнк. Още Earth Essence.
Yoink. Pouch. Не. Notes to Goldwalk on Ascension. Интересно. Powerful Awakening. Взехме някакво нещо, защото го прочетох. Найс. Правим някакъв ритуал тук. Нищо няма друго интересно, май. Тук разни. Медуза хед. Полиморф. Мога още нещо. Удан фигър. Той мога да вземеш с себе да го продава. Де го то? Там той вижда удан фигурин. Ink Potent Quill. Той ще взема да имам такова. Firestorm Granite е такова за продаване. Ще го взема ще го дам. Анкировтик има някакво контрол валв. Да, Incinerator, човек, защото не взриви тук, чай да го пробваме. Уха. Те. Какво прави? Какво друго? Кое какво прави? И къде пуска огъня? Нищо. Трябва да застанем там ли? Или какво? Може да се взривиш с него, ако искаш. Rhymes of Scribes. Ти нещо изглежда. Окей. Да говорим с нея, говорите са. Видим какво ще каже. Do you know what it means to have the power of the divine, Godwoken? И фан. Опция say that you hope it's a chance to stop the divine order. A chance, yes, but it is much more than that. No, becoming the divine means taking on the power of all the gods and the responsibility for all the races. The divine was created by the gods to shelter us from the void. The divine cannot use his power for anything else. Okay, not you understand. Very well then. Let's see if we can't snatch divinity from the jaws of the void. The ritual itself is quite simple. Drop some blackroot in the bowl, mix in a little blood, set the concoction aflame, and then inhale the smoke. Okay. Наддишай се, брат. Бах си доброто. Black Root в купа. Подпалваме го. Давай, ти си. Той има още диалог. Има ли? Фак. Кажи къде го прочетеш. Прочетал. Everything you need is here. Ingredients in the cupboard. Source in the glowing fountain. Ritual in the tome by the bookcase. Even an incinerator to provide a flame. The Meister looks back at her wounds, curiously prodding them as fresh blood oozes out, staining her claws. Observe that her cuts look pretty bad. Quite. Mind you, being torn asunder by a Voidwoken would be even more inconvenient. So if you wouldn't mind... The Meister points sharply to the ingredients cupboard. Say that you'll get started And immediately. do not lose anything. These ingredients are rare indeed. I'm not hiking back out to the cloisterwood to fetch you more blackroot. Окей. Имаме ли Blackroot? Трябва да има.
Аз май не съм вземал Blackwood. Видя ли Blackwood някъде? Може да не съм го взел просто, като съм го видял. Друг знае как трябва да изглежда ти. Това са empty bottle. Ето тук. Ето тук има купа. О, това ако скаше вземи. Ingredient cupboard, Opening the door, you see a Къде го selection of видя ти? ingredients thrown together in Аха. no particular order. Look for the materials you need to complete the After ritual. a quick rummage, you spot the black root nestled between the grated dragon's tongue and drudene oil. You gather up the black root, obsidian lance, and ancient bowl, and kick the door of the cupboard closed. Окей. И ти ги да ги правиш, че. Дадох ти ги. Да, въпросът е къде да ги изгубя. Май просто цъкни Х и крафтинга там. Комбайн. На комбайн. На комбайн трябва така. Тут те си личат айтемите, кои са. Макар че като гледам не са ти. А, да. Ей, долу са по средата. Той. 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 Той ли то? Цъкни комбайн да видим. Не знам. Дали имаше нещо друго? Точно па няма да стане, ако не. Не. Нещо липсва. Чакай, тук пише как се прави сега ще така. Place a single piece of black root in the ritual bowl. Направи това първо. Махни Да бе, да, чакай. цигита. Аха, Така. ей го на. Draw blood with obsidian lance at your own is most convenient and sprinkle it upon the root. Сигурно трябва да го използваш просто. Да, трябва да излезеш от ти, да си влезеш в инвентара. И да цъкнеш десен бутон на ножката. На ти. И сигурно ще има use на... Оп. И сега ти трябва да го използваш. Да го комбайн настои. Sprinkle Или it upon the root. Значи комбинираш ги двете, предполагам. Set aflame the bowl and its contents. Сега ти най-вероятно трябва да го поставиш на земята там, където е горелката. Я да видя как ще стане този номер. Дроп item. Да го дропна ти. Трябва да имаш source, ти имаш. И трябва да инхелнеш смолка. Как ще го инхилна с какво? То сигурно ще има, просто да го цъкнеш, Да, предполагам, все. като го подпалиш. Сега трябва просто да го цъкнеш. As you suck the smoke deep into your lungs, your vision starts to swim and cloud. There is an intense pounding in your head, and you can feel the world fading. Hold the fumes in your lungs and ignore the thumping in As your the head. world fades away, you lose all sense of being grounded. You reach out, but you could feel yourself falling slowly, sinking into the depths of your own. Айде. My soul. Бъх, аз съм сам така. Echoes. Да, то и аз. Hall of Echoes. Има нещо. Той сам аз, бе. What the fuck? Да бе. Bathed in the half-light of these starless barrens, you see a thing yes, you could something. only describe as a second self. It looks haggard and weak, its very voice but a feeble echo. My chosen. Come. Come closer.
so that you may see me. As I truly look me. The apparition clasps your face in its shaking hands. You suddenly feel your eyes tingle. Everything becomes brighter, sharper. Blacks and whites become glorious bursts of color, then fade back into their accustomed spectrum. Blind eyes, shine bright. Speak the spell, and see. Okay. Okay. Spirit vision. Mhm. Gone is the strange mirror image of yourself. Before you stands the god ToonStar in all his spectral... You know me, don't you? I saved you from drowning. I blessed you, made you powerful, and now I've come to seek some power in return. Your god-woken soul is my last refuge, my last bastion. May as well make the best of what you have to offer. ToonStar nourishes himself from the source that abounds in your presence. You feel it deep down inside yourself. Ah, yes. Just what I needed. I tell you, dying just doesn't become a god. Immortality is only permanent, my dear. Until one day, it simply ceases to... The void itself is hunting down the gods, leeching us in ways we never thought possible. Droplet by droplet, we are being drained. We're battling for our very survival. It's a battle we're losing, and should we truly lose, all will be cast into oblivion. To save us both, as a matter of... You must realize that our fates are now as one, just as our souls are now as one. We are I. Together we are a force to be reckoned with. But if we seek to survive the onslaught of the void, we stand no chance unless we become vastly more powerful. That means there is but one place we can go. The Well of Ascension. It most certainly will be. The Well of Ascension is a lake, a pool of pure source in which the powers of the Seven lie. We gave them up freely to create the first divine. Each of us donated half of that which makes us gods. To bathe in the lake is to become our chosen. That is where the road to divinity leads. And you must be the first to reach it at all costs. I know. Or did you think I chose you for those pretty eyes? One must never enter into any endeavor, though, without realizing the void is stronger than ever. A new divine won't be enough. You need to go to the Well of Ascension, not to bathe in the source of the Seven, but to take it. All of it. Only he who claims everything will be everything. The void's doom, this world's liberator. Whatever for. The other gods will either bow to you or be undone. But of course that is what they are saying to their own god-woken as we speak. We both know they won't bow, just like we both know you will never bow to them. Only one can become a god strong enough to safeguard our world. One, at the expense of all others. So make no mistake, my champion. Chances are, the road to divinity will be paved with dead gods. Their blood on your murderers, but don't let that dismay you. For these sins will be washed clean by the knowledge you committed them to save all of existence. To save your kin, and your loved ones, and the world they live in. I promise that yours alone will be the powers of the lake, and to the lake I will lead you. But not yet. Not until you've become a true master of the source. Until you speak the language of creation itself. Our journey will be fraught with peril. It is a pilgrimage of challenges that will require you to command Source
like only a Godwoken can, and wield its most powerful spells. Hoarse laughter rolls and echoes into infinity. You flatter me, my chosen, but if all I had to do was give, you would long since have received. We are I now. The spells you need to know I will teach you when you are ready. But first, you must learn to channel the Source in greater volumes. That is why you need to seek masters of the Source. You must make them teach you, so that you may become a master in turn. So return to Rivellon and seek out these sages where they dwell. Convince them to share with you their deep-seated bond with the Source. Once you have, you may return to me here. Something that will make you understand that for a god, there is precious little difference between the living and the dead. Source is. It is a constant, a subject of neither time nor transience. All of life is Source, and in Source it is. Immortally so. You have the vision of a god now. Eyes that can see spirits. The souls of the dead made manifest in Source. Speak the spell during your peregrinations and you will see them. Where the dead lie, the dead linger. Best of luck. Утра на празник. А, фак, там имаше такос. Там имаше някакъв спирит, не говорих с него. I know exactly what must be done. You must find a master of Source. And I could have helped you once, but no longer. The purging which the Magisters included as part of their service was quite efficient. They stripped me of my Source. Not enough to silence me, but enough that I would not turn their insides to lime. Enough to sever my link to the font from which all Source flows. And certainly enough that I cannot train you. So we must seek alternatives. Alas, the only Source Masters not yet hauled off to Fort Joy or turned into meat puppets are those too dangerous or cunning for the Magisters to contain. Sorcerers that allowed their power to corrupt them. Many are wicked, cruel, vile, and generally not good teacher material, but we may have no others to turn to. These are the kinds of creatures that grew bored pulling the legs from spiders and so moved on to people. Fun is not the word I would choose. However, it is the path we walk, no matter what the cost. No matter what is asked of you. The Meister doubles over in a violent coughing fit, struggling for breath. After a few moments, she regains her composure, wiping a thin smear of blood from the corner of her mouth. No matter what is asked of you, you must learn from them. My, you have been a busy little creature, haven't you? Yes, they would do nicely. You may need to visit several of them. I doubt anyone would be willing to give up all of their secrets. As she speaks, one of her wounds reopens, a dark red stain spreading across her tunic. She hisses in frustration and starts to bind the gash. I wish there was more I could do, but in this condition, I would be more a hindrance than a boon. Godspeed, and remember, do whatever it takes. Yes. Мога говориш с катерцата. Ти слуша ли ма, бе? Аз мислех, че и ти трябва да го чуеш отделно това. Аз не знаех, че ме слушаш. Слушах. Фак. Ти ще го... Тогава... Такова Чакай. Ще го говоря с катерцата. What the fuck? Катерцо... Нип, ип. Spirit of the Apprentice има тук. Humming and hawing as he goes. Ча... After some time, he throws the scraps to the wind and spurs on his cat. Окей. Добре. Еми, мога говориш с този спирит, ако скажеш. Точно така. You can see me. Oh,
woken in my presence. You honor me. I am the Meister's apprentice. I study under her, but I do not learn. I hear tales of the ritual, of what lies beyond. Such wonders, such powers. I decide to pursue them myself. Meister tells me it cannot happen, that I am not God-woken. But in my heart, I know I'm special. I try. I burn the root. I breathe the smoke and it burns me back. No air fills my lungs, only fire. When the darkness falls, I cannot cry out. I leave my life behind with a shameful whimper. Ask why she risked such a thing if she was aware of the The dangers. spirit looks at you regretfully. It is hard to hear of such power and not covet it for yourself. I lie to myself and convince myself that I am special. But I am not special. I am dead. Nice. Тъй. She's dead. Си взема сорс. Че може да Взимай потря. сорс. Той аз ще си взема сорс. Между другото не мога да приключваме тук, като стане 11 часа. Да, айде да го приключваме тук. Да. Беше забавничко, бихме с яйца. Да, имаше малко прогрес даже. Имаме вече това, този спирит движение е много важен. Той трябва да се ползва супер много, принципно. Той иска ли сорс? Той няма сорс. Не, той е такъв спирит, просто го пускаш. Бачка. Найс. О, тук има още един. Има още един. Още един спирит. И мисля, ще почнем следващия път. I guess. Тъй. Хубаво, приключваме го. Мерси, че дойдохте Окей. на всички. Yes. И Беше до забавничко. Ще се видим следващия път. следващия път. Yes.